Днес ще ви покажа как се изгражда един нов квартал тук в Германия. Става въпрос даже за така нареченото градско обновяване. Защото в момента се намираме в Франкфурт Остенд, или по-точно източната страна на града. И ще ви покажа как тази бивша индустриална зона лека по лека се преобразява в нещо ново и модерно. Това е кварталът, който се намира източно от Европейската централна банка и се обновява стъпка по стъпка, тъй като в зоната има доста все още индустриални дейности. И не могат тук да се населват много рязко нови хора, защото има все пак опасност, тъй като се складяват и опасни материали и опасни суровини в района. Новите квартали се създават по мултифункционален начин. Виждаме, че има супермаркети. Също така има и нови офис и административни сгради, тъй като хората се опитват да създадат така наречения 15-минутен град. Тоест квартал, в който ти можеш да достигнеш до най-различни функции в него, само в рамките на 15 минути пеша. При проектирането на един такъв квартал се създава първоначално един мастер план, който дефинира кубатурите, които ще могат да се строят на различните парцели. И след това всеки инвеститор решава с неговия архитект точно как да изгради неговата сграда в рамките на кубатурите, които са дефинирани от мастер плана. Затова и виждаме тези най-различни решения архитектурни, не само в материалите, но и в самите форми, които сградите имат. Виждате, че имаме сгради с тухлени фасади и с различен мащаб. Имаме 3-етажни сгради, но имаме и 6-етажни сгради, в зависимост от това, което е предвидил мастер планът. Също така, виждате, че имаме различни видове улици и публични пространства с различна иерархия. Разликата в иерархията на улиците може да бъде разпозната също така и от настилката, която ги покрива. Както ви казах, мултифункционалността на квартала е най-важното. Имаме офис сграда, жилищна сграда, може би хотел. И тук достигнахме в площада, който е вътрешен площад на този нов квартал. Ландшафтната архитектура също винаги играе огромна роля, тъй като винаги намираме фонтани или най-различни видове растителност, които да направят обществените пространства по-приятни за жителите и обитателите на новите квартали. Виждаме как различните сгради образуват вътрешни дворове и различна иерархия публични пространства, които ни приветстват към техните входове. Спрямо изложението на фасадите на сградите, виждате, че самата архитектура отговаря на климатичните условия по различен начин. Там, където има повече слънце, се поставят определени видове штори, за да блокират слънчевата светлина и да предотвратят влизането на гама лъчи. Също така доста интересно е, че се използват най-различни видове материали в фасадите, за да може това да придаде разнообразие на квартала и да е още по-интересно за неговите обитатели да се разхождат и да разглеждат различните типологии и елементи на архитектурата. В Германия също така никога не липсват и стойки за колела, тъй като тук хората масово пътуват с колело. Вероятно това е жилищна сграда и обитателите на сградата днес са на работа или са отишли някъде с колелата си и затова не се намират тук. Когато пък пространството вътре в сградата не достигне, се добавят противопожарни стълби, които са от външната страна, а може би това е сграда с външни коридори, тъй като се намираме в директна близост до железницата, която е доста шумна и затова всички апартаменти в тази сграда най-вероятно имат изложение в вътрешния двор. Така изглеждат и общите пространства между сградите. Виждате, че настилката е с високо качество. Всичко е интегрирано, озеленено и предвидено така, че да няма живот само вътре в сградите, а да има и живот между сградите. Естествено, в момента се намираме в такъв час от деня, в който хората или са на работа, или почиват, или децата са на училище, или на летните си лагери. Всеки детайл по фасадите е изпипан много прецизно и много точно и това добавя още повече качество на обществената среда, също така и общественото обзавеждане с тези красиви публични лампи, с озеленяването, с всеки един детайл. Виждате входа на тези апартаменти, който ви позволява
да имате нещо като покривче над вас, докато си търсите ключовете. Имаме и тези красиви финни елементи, които са всъщност бариери, които не позволяват на автомобили да навлезнат в тази зона, която очевидно е предвидена за хората да седят, да говорят, и има също така и площадка за децата. Посока железниците има зеленина, която играе ролята на визуална бариера, но и също така на шумоизолираща бариера, за да може пространствата между сградите тук да са една идея по-тихи или поне по-уютни. Входовете на сградите са наистина едно от най-важните неща, един от най-важните архитектурни елементи в жилищната архитектура. Естествено, всички пространства са направени по достъпен начин, дори и човек, който е на инвалидна количка, може да се движи свободно между пространствата или между сградите без никакъв проблем. Това е част от немската строителна норматива и дори не е под въпрос. Виждаме едно типично решение с градинки пред апартаментите на първия етаж, за да не може да влизате и да виждате какво се случва вътре. Различните сгради имат различни типологии. Виждаме тук, че има една кула като жилищна сграда, а слизайки надолу виждаме, че имаме тези по-продължителни блокове, които следват формата на улиците и ви приканват да разгледате какво седи зад следващия ъгъл. Друг много важен елемент на всяка една сграда са ъглите и виждаме, че тук са избрали да поставят стълбището на този жилищен комплекс и виждаме тези изключително начупени форми, които ни привеждат към парка, мини парк, това се казва Pocket парк, между двете жилищни кооперации. Пожарогасителната система е интегрирана в фасадата и е обозначена с тези сирени, за да като дойдат пожарникарите веднага да знаят как да действат. Тук може да видите и тези сгради, които са в съвсем по-малък мащаб, за да създават разнообразие в градската среда. Един много красив ход. Виждате как са интегрирани пощенските кутии и номера. Веднага след него следват паркоместа за колела, а тук имаме най-различни видове зелена площ. Винаги с място, където хората могат да седнат и да говорят или просто да си пият едно кафенце, както са направили тази жена и нейната дъщеря, най-вероятно ето там. И виждаме как също така зеленината винаги е бариера или филтър между първия етаж, партера и вътрешните пространства. Работи и с различни видове мазилки, както виждате тук, а имаме и промяна в така наречения Urban Furniture. Тук виждате как имаме едно по-тясно пространство, което ни приветства да отидем в тази посока. Виждате също каква дизайн роля играе и балкона като елемент. Най-различни видове и типологии балкони, по-малки, ъглови или пък продълговати с различни видове парапети, различни видове изложения. Шните штори са винаги по-ефективни при топли температури, тъй като държат горещината извън сградата и радиацията от слънцето не влиза във вътрешните помещения. Виждаме как тук сградите са свързани и с по-стари такива и са перфектно интегрирани, докато минаваме през този хубав пасаж. Тези пасажи се наричат енклоужъри и това са много важни пространства, които те привеждат от една градска среда към другата. Имаме и главната ос, която ни приветства да отидем в този така наречен бизнес сквер, бизнес площад. Тук навлизаме вече в офис зоната на комплекса, така че ако някой работи тук, може да си наеме или да си купи апартамент в близост и така в рамките на 5 минути да му е целия живот горе-долу. И тук на сянка в зеленината свършва и нашия влог. Кажете ми дали ви харесват тези влогове, пишете в коментарите какво мислите и също така споделяйте и се абонирайте за всички мои социални мрежи, ако искате да научите повече за архитектурата. Благодаря ви, до следващия път. Чао, чао!